бяло. Чучката си бяла. Цял ден си. Леко ще бутнеш, Йони. Тюби, браво. Ири, аз се усмихни на мама. Усмихни се. Я да видя как се смееш. Не, така не, аз скуби. Как се смееш, Ири? Добре, ще си играме. Ама първо покажи на мама зъбките и се усмихни. Ири! Клици, мама. Какво е това, мама? Клици. Ръкавици, да. Покажи зъбките на мама. Малко Йоана, престани да плюваш. Иро. Иро. Не е така, Йоана, ще напляскам. Сериозно ти казвам, че ще накажа. Виж ли го пусти очи, Ирина? Сега ще видиш ти оплюва на устата. Сега ще снимам оплюваната уста. Я да видя зъбките на Ири. Мама, айде. Колко сладки! Браво на Ири! Я покажи пак зъбките. Какво стана, Ири? Искам и аз. Какво стана, Иро? Мама, може ли я? Какво, мамо? Емила? Кажи някоя умна приказка, направи нещо умно.